само какви страхотни майки имаме. Така ли? Хайде, мами, да ви видим кои са по-смели, майките или татковците. Трябват ми 4 майки. Винаги жените сме по-смели, затова малко по-смело. Пожелание? Я да видим желаещи майки. Хайде! По-смело майки, хайде! Не се излагайте! Ето тук една майка, виждам, заповядайте. Ето и друга майка. Браво! Хайде още 2 майки желаещи. Хайде, господин. Майки, застанете зад масичките. Браво на страхотните майки. Мили майки, вие всеки ден се справяте с куп задачи. Отивате на работа, чистите, перете, готвите, играете със своите деца. Също така, винаги сте грижите, красиви. А как успявате, ще покажем с играта "Моето бебе". И така, скъпи майки, вие ще трябва да облечете вашите бебета бързо и внимателно. Но да не забравите да им сложите пудра там, където трябва. Майки, готови ли сте? По-бързо, да ви видим. Хайде, майки! Аплодисменти, аплодирайте майките! Браво за майките, колко са сръчни, само чудесни са. Браво, майки! Браво на смелите мами! Браво! Аплодисменти! Страхотни майки имат нашите деца. Майките ви са върха. Върха се, разбира се, затова получават приза "Супер мама". Нека госпожа Спирова пак да връчи медалите на нашите страхотни и красиви майки.